Добър ден, аз съм Разо Гост, днес ще ви представя групата Dead Heroes. Така, това е групата в Steam, Dead Heroes. Той се пише така, просто във VBox, то, който прави аккаунта, беше много изморен и обърка. Е това, е групата в Steam, снимката. Е това са администраторите, аз съм Разо Гост, създателя. Love Ghost ми помогна и Loverman, който и той помогна, участи. Дарок, останалите... Бре, Loverman не помогна много, както и да е. Считаме го. Така, ти останалите са ни потребители, Дарок, ти останалите. Тук са приятели, Just Fun, както и да е. Ние играем на тези игри, Modern Warfare 2, Call of Duty Cartel, като настрая Global Offensive и TF. Ние правим турнири всяка седмица на TF, CS и Modern Warfare. На Call of Duty по-рядко правим, защото така. Имаме си официален сайт и даже тук качем на страницата ни в Steam. Ето, това ни е. Ние сме Ghost, ние сме герои, ние сме войници и се джойнаме в групата така. Members, това тук сме създателите и тук останете всичките members, тук може да добавите коментар, като пазите. Това сега тъма, защото още тук даже не е завършен, който почти го прави нещо излезе в отпуска, като иде. Сега ще покажа останете така в фатания в Facebook страницата. Так е Dead Heroes, който Dead Heroes, защото беше Dead Heroes вече заето. Ето снимката, ето Валери Бушилов, това не го познавам, е казал, че е яко. И те трима човек са го харесали, и прино тях не познавам. Не са харесали групата. Сега ви покажа в YouTube, ето тук е Dead Heroes. Това е в YouTube групата. Тук съм качил няколко видеота, контракт епизод 1, епизод 2 и тия на Hidden Wheels. За сега, ще започвам да ви качам останете. Така и както знаете в VBox, така, не знаете в VBox, така, сме ние основния канал, който качаме клиповете в него. Ние в него имаме 12 клипа. Така, само да зареди. Бре, нещо ми се бъдна. Бре, сега така. Ами, ето към нагоре пишете. Не. Това Hero, защото казвам, съдателен беше изморен, вечерта късно и така. И Hero с началото. След тук гледате профила. Ето това е на фокус. Тук описанието, ние сме Dead Heroes. Така. И ето изглипа, тук сме качили, ние ще качим още много клипове. Така. Как би считал, Errand to Die, CS ще почнем доста дълга поредица, ще снимаме други различни игри. Като примерно TF, Central. Е така. Айде беше от мен, Разо Гост и до нови срещи.